святи безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отца и Сына и Святого Духа, сега и ныне во век веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыку, прости беззаконие наше, святи, посвети, исцели немощи наши, именем Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Рождаю, что яко же оболиего, не служила си гординю, и на подвиг дежно, и бесплотных жительство си в телеси, да ни Господи, все святых и Богородицы, Твой мир дашь нам, и помилуй нас, яко единственный. Молитвами святейшего Отца нашего, Господи Иисусе. Позволете ми от свое име и от ваше име да поздравя нашия новоизбран патриарх на Българската православна църква Данаил. Сред най-достойните български духовници, оставили непреходна следа в историята на Видинска епархия и на Българската православна църква. Тук е мястото да припомня, че с нашия град дълбоко е свързан и Антим I, избран за първи български екзарх и председател на Първото Велико народно събрание. Ваше Святейшество, дълбоко вярвам, че в вашата отговорна мисия и служение като български патриарх вие ще бъдете воден от любовта си към хората и към Бога. Днешният тържествен ден за Видин ден ви пожелавам да отстоявате единството на православието, да въздигате авторитета на Българската православна църква сред другите православни църкви, да поддържате добрите отношения между религиозните общности в България. Четвъртия патриаршески избирателен събор да възложи първосветителското патриаршество служение в областта на православна църква. Приемам това служение, този кръг, който Господ ни възлага с послушание и съзнание за собственото на недостойнство, защото съзнавам, че не съм извършил каквото и да е добро дело, но също така си давам сметка, че това, което съм се старал в моето служение в този момент да осъществявам, Бог изисква от мене много по-големи усилия да продължа това служение. Сърдечно благодаря за вашата любов. С всички от вас сме се срещали и сме служили заедно, общували сме. Сърдечно благодаря за вашата подкрепа до този момент, за вашето разбирателство, за разбиране, особено на общинските, областните власти, защото взаимопомощта и сътрудничеството между държавните и църковните институции е необходима, за да може да се осъществява това единство на народа ни, за да може да бъдат подпомогнат корените и в традицията в вяра, която са ни предали нашите православни отци. Светците, просияли от нашия род, ни свидетелстват, че това е единственият път, който ни учи православната вяра и благочестивият начин на живот. Това е единственият път за успех и за едно добруване тук на земята и нямаме. Нашето Отечество е горе на небесата и нашият път тук е път към Царството Божие. Още веднъж сърдечно благодаря на всички ви. Божието благословение да бъде на всички нас. Амин.
Избави църквата си и този град от всяко злополучие и дай мир и безнадежие, да винаги да принася с благодарствена служба на Тебе, заедно с безначалния Твой Отец и безсветия Бог и животворящ Твой Дух, в едно същество прославен Бог и да ги удостоиш да Ти принасят всякога благодарствена молитва, да Ти казват преблаги слова.